Искам да направя един клип. В момента се намирам на лифт номер 17. Между другото, тук има 16 лифта, обаче, те са до номер 18, защото американците 3 и 13 нямат. Суеверие. Това да правиш. Ето ги тук хората са се поуморили, дебелите американци, трябва да хапнат по някой сандвич сега. А иначе на лифта, първо няма опашка и второ, когато има опашка, не се превеждаш като в България. Ето има отново бордисти, малко съм също слънцето, но може би ще стане. Така. И това е. Страхотно е, просто невероятно. А пистите са безброй. 16 лифта с безброй писти, може да се загубиш. Обаче хората са направили карта на пистите, карта на лифтовете, всичко както си му е реда. Стрелки, навсякъде, надписи, въобще и така. Сега достатъчно, днес искам Руми да ни направи един клип, като се спускам, да видим дали ще ни стане време, защото тук просто се кара превъзходно.